Днес аз съм едно русо парче и ще свърша страшно много работа. А сега нека да видим какво мислят хората по този въпрос. Може ли да ви попитам един въпрос? Какво? Доволна ли сте от работата на новия главен прокурор на България? Студено. Много. Не се Колко градуса? няма минус 2-3, може би до 10. Приятелите правят снимки. Да, те всички приятели наши ни правят снимки. Доволна ли сте? Нали ще ни правите компания, докато питам дамата? Много студено. Много е студено, не се издържа просто. Доволна ли сте от работата на новия главен прокурор на страната? Доволна съм от сега от днешната власт, че миналото станахме просици. 15 години станахме просици, продавам си картичките от вкъщи и книгите от библиотеката. Ама ме пращат, седесарите ме пращат, иди при БСП-то. Реках, от БСП-то ги купих, а сега от вас нема кой да ги купи. Цял ден хода не мога 3 лева да изкарам. Кой е виновен сега за това? Правителството, седесарите, дека им гласувахме доверията за 15 години, ни направиха всички пенсионери просици. И аз съм от СДС. Тази дама не е от СДС. То личи, че си седесарка. Посиняхме и отвътре и от... СДС. Защо си от СДС? Студено, нали? Студено много. Защото не разбира какво е СДС. Като видя синьо знаме и ми се дига кръвно. И аз съм от СДС. Преди всеки работник ходеше на почивка. Знаете ли какво е Майбах? Не. Някои хора се возят в такава кола, ужасно скъпа е. Да се возят, те ще умрат преди нас. И ти ли си от СДС? И аз съм от СДС. Защо си от СДС? И аз съм от СДС. Студено ли ти е? Да. И на мене. Студено, нали? Студено много. И аз съм от СДС. И аз съм от СДС. И Розбата от СДС. Кой? Студено. Много е студено. И аз съм от СДС. И аз съм от СДС. Браво, бе, седесарке. Браво, седесарке. То личи, че си от СДС. Ти как се казваш? Мария се казвам аз. Аз съм Тони. Много ми е приятно. Ти с какво се занимаваш? С нищо. Ма какво правиш по цял ден? Защото ми стана лошо от студа. А що си навънка? Защото много студено. А знаеш ли го новия прокурор на Република България кой е? Да. Кой е? Кое? Новия прокурор на Република България. Кой е президента? Кой е президент? За днеска? За днес, днешния президент кой е? Днешният президент, не знам кой. Те постоянно ги сменя. А вчерашния кой беше? Кой е днешния президент? Сергей Станишев. Ашкул сум. Нема да му е лесно, но трябва всичко да направи за миналото, как беше, така да живее сега народа пак. Вие го повишихте в длъжност. А на Сергей Станишев знаете ли какво му е? Да. Какво му е? Студено, нали? А къде сте тръгнала с този вестник? Отивам в трамвая, защото много студено. Къде ще ходите в трамвая? Ще се возите някъде? Да, да се свеста. Да не си четете зодията случайно? Да. Коя зодия сте вие? Аз съм Зодия Водолей. Браво. Коя зодия е президента днешния? Днешния, непрекъснато ги сменят. Те всеки ден нов президент, това е безобразие. Аз направо съм възмутена. Непрекъснато ги сменят.